И здравейте хора, аз съм Марти и днес ще играем Brawl Stars. Както сте видяли от заглавието, може би ще играем с моите 5 бройлера с Hypercharge. Ето ги, Cold Bull и хайде напред с клипата. Игра ще бъде с Cold и хайде сега да се захващаме за играта. Ако искате лайк, subscribe и продължайте напред с клипа. Почваме играта. Първата игра с Cold. Тук виждаме Diamond Kit, 3 дайманти и почваме играта. Тук ще си направим път да отидем. Помогнахме. Заобграниха ни Франк, Едгар и Мортис. От двете страни ни заобградиха. Тук Поко убива Дайнамайк. Много интересно. Тук подплашваме Мортис. Той бяга. И сега ние сме в малко спокойствие. Мортис е там. Той си мисли явно, че не знаем, че е там. Ще се пробвам да го оцеля. Да, оцеля го и почти го убих. Убих Рикото вместо него. Интересно. Тук има долу един Франк. Тук ще си взема кутийката вместо да убия Франка. Ще си взема кутийката. На спокойствие. Тук ще избягам. Да не ми влезе в боксчето. Сега тук ще се бием с един Поко. И го убиваме. Тук сега интернетът ни забива малко и си използвахме палара за нищо. Но тук се бием с един Мортис. Тук ако имах гаджет, колко лесно щях да го убия. Но си ги изхабих. Тук грешка на Мортиса и пак се крием като играем на котка и мишка. И този път го убивам. Имам Hypercharge и Power и тук играта е свършила за мен. Печелили сме. Сега трябва да намерим другия бройлер и да го убием. Който се крие някъде като мишка. Ето го Франк, който по-рано в клипа видяхме, който се пробваме убие и го убиваме. Ще ви направя шорт как да вземете това пинче, което направих в края на играта. Ако искате, ще отидете да огледате, ще го оставя в коментарите. И пишете в коментарите, сега ще играем с Bull, както видяхте. Пишете в коментарите дали искате да продължим да правим клипове на Brawl Stars. Ако искате, лайкнете видеото и пишете в коментар. Сега играем с Bull, който ми е много силен герой. Сега тук има кутика, ето за този пин говорех. Тук е един Дарио, който може би ще е тегъв. Не е много тегъв. Трябва да използваме Power обаче, защото и той бяга убит. Малко интернет нямаме, но нищо. Ето ни, пак се връщаме в играта. Ще вземем кутийката, която искам да взема в началото. Спряла съм музиката от играта, защото е много дразнеща. Сега ще вземем тази кутийка. И няма да ме чувате мен, ако има музика. Бием по 5000 демидж, както виждате. Сега ще убием този Корделиус. Може би. Да, убиваме го. Много лесно. 6700 демидж. Бул е много силен герой. Защото бие по много демидж. Сега ще се пробваме да убием нисата. И не се получава. Затова ще се върнем да убием мечето и поне. Вземем тези кутийки тук. Долу има една роса. Тази ще я тутапнем. Сега хайде да тутапнем. Боп. Убихме я. Сега имам Hypercharge и Power за срещу уницата. 12 Power Cube. Сега ще си пусна Power, пуснем Hypercharge и убиваме с 2 удара. Бул е много силен бройлер и аз много го харесвам. И сега ще продължим може би с Роса, точно така. Продължаваме с Роса. Взимаме 10 джемчета и продължаваме напред с клипа. Какво смятате за новия бройлер? Пишете в коментарите. Може да направим видео за него. Тук аз не съм много силен с Роса и може би ще ме убият много рано. Тук имаме две кутийки.
И виждаме една Тара тук. Тя да не ме убие даже. Не, няма, аз ще убия. Тук има още кутийки. Кутийка и пак интернета ми забива. Но ще си я вземем. И да бягаме някъде. Тук има един Леон долу. И този Рико може би ще ни убие тук. Да, убиваме Рико, както по-рано, че не съм много силен с Роза. И да, умряхме на 8 място, сега да продължаваме напред. Хващаме Фанк, друг много силен герой. Фанк, да, както са забелязали, ми е на 10 левел, тир, но това не е проблем да ги разцепим. Сега почваме играта. Търси хора. Ето почваме да играем. Тук има митик. Почваме, пускаме пинче. Не знам защо. И чупим кутийката. Бием по 2000 и тук 3 тапваме. Тук има един много досаден Карл отдолу и един гром отгоре. Ще спробвам да бием Карл, но не се получава и отиваме. Не може да го бием през средата, отиваме кутийката горе. Този гром хвърля бомба. Играе с огъня. Ще го убием. Или Карала ще го убие с него. Кой ще го убие? Аз го убих. Тук ще убием ли Карала? Да, убихме го и си използвахме пауъра за нищо. Можехме да умрем. Много рисково беше това използване на пауъра. Сега тази джин ме е страх от нея, за да не си пусне пауъра, за да ни убие. Но не си го пусна. Крол тук. Ударени. Много тъпо. Играем на котка и мишка пак. Тук се връщаме малко назад, защото ми наби демидж да се хилна. Тук ще се хилнем малко. Убиваме там някакви черепчета и останаха 3 героя. Ролера тук ще се пробваме да го убием някой, не го убиваме, даже мисля, че не трябва ние да го убием, не ще трябва, убиваме го и сме на първо място и с Фанк, както виждате. Сега отваряме едно стар дропче, Rare, както винаги, и сега ще играем с следващия бролер, който е Леон. Да, аз не съм много силен и с Леон, но пък сега ще играем с него. Тук играта зарежда малко повече. Заубива. Търси плеери. Това най-много го мразя, когато търси плеери. Ето, за намери играчи. Сега тук с Леон. Пуснало ни по-късно. Имаме една Лили тук. Ще се пробваме да го бием. И щяхме да убием, ако не беше отишъл в тази вселена. О, тя е до нас, не! И тя ни уби. Леон на 8 място. Лилито ни уби. Сега ще играем последно с Шели. И това ще е край на клипа. Това е гледате до края. Нямам хайперчарджа на Шели, но ще си го купа, когато събера пари. Това ще е последна игра, както казах. Хайде да видим и нея. Има един митик и 3 даймонд, 4 даймонди. Тук има 2 кутийки, ще спробваме да ги вземем, интернет нямаме. Ще ги вземем ли кутийките, взимаме ги, да. Има един Леон долу, който и един Дайнамайт горе, който са много дразнещи, и Лили, който миналата игра ни уби, и ние тук. Лилите избяга в някаква вселена. Да, може би ще е там. Точно там е. Пробваме се да убием. Не става. Много трудно е да убием и затова добре да бягаме. Дайнамайт ни фризна тук. Лилите добре, че не си използва пауъра. 2 лилита, които се тимват долу. И ние се бием до Дайнамайка. Като има пауър, което е много лошо за нас. Тук може да убием Дайнамайка, ако бяхме с Колт, щяхме да го убием. Но ние играем сега да бягаме, защото пусна бомба, прицела се за бомба. Убива там някой Дайнамайка, крием се в храста, отиваме за Франка. Може би ще отидем.
Ще му влезе на Франка. И какво смятате за този скин? На Франк. Много е хубав. Не изкъп. И убихме Франк. 3 човека сме. 2 лилита и аз. Те са с тим. И няма как да не ме убият като са тим. И да, хора, това е края на клипът. Чао и до следващия път.